Те супер много ми липсваш. На момента съм готова да ям. Ти ден се учиш да сваряш момичета. Съм два пъти в седмицата. Call Eliza. Има един час коктейл. Името на HBO Max. 4 години спях само на една страна. Плъшко с крем и зеленчуци. Здравейте и добре дошли на въздушна йога с мен. От доста време не съм идвала в залата и супер много ми липсваше, но както знаете, пътувах много. Имам една единствена пълна седмица в София от началото на май месец, което е адски много време и наистина се чувствах малко изморена вече, така че се радвам, че съм си вкъщи и радвам се, че мога да се върна към нещата, които обичам да правя в София, като например въздушна йога. И така, първа тренировка от много време. Надявам се да се върнем наистина с пълна сила. Не съм си виждала и треньорките. Въобще подраних. Толкова се вълнувам. Представете ли сега да подраня? Това никога не се случва. И между другото, вече умирам от жега. В залата също ще е топло, но си заслужава. Трябваше да се видя с Кати, само че тя от мен, тъй като се наложил да замества нейния колега на работа. Но аз се радвам за което, защото си взех ролерите и след йога отивам в Южния парк да покарам и да се насладя на време за мен. Все още не ми оправям климатика на колата, цяло дато не е пристигнала една част, която е необходима, за да го поправят. Както може да се представите, където и да ходя с колата, си е потно и жега. Включително и сега беше така. Тъкмо преди тренировка. Няма проблем. Дойдох до Южен парк, обаче след тренировката бях супер гладна и минах през Била да си взема руска салата и качамак с сирене. Страшно много ми се дояде, като видях на топлата витрина. Мислях да се прибера до вкъщи, защото имам плъшко, което трябва да сготвя тази вечер. Обаче в същото време пък аз искам да карам и съм супер гладна и тепърва да готвя. По-добре, че си взех такива неща. Но пък си взех и консерва с доматки за до вечера за плъшкото. Ще ви покажа как ще го направя, много яко. А сега, дълго очаквания момент. Винаги след тренировка, на момента съм готова да ям. Стоях около 5 минути без да платя зона, като престъпник в колата. Сега виждам, че тези от градската мобилност минават и проверяват коли. И аз видях едно стори вече на Ангел Захаринов, че са му сложили скоба. Така че пуснах SMS. Така или иначе вече е 7 часа, зоната е до 7:30. Няма да пускам втори. Изгубила съм тренинг. Направих може би 3-4 обиколки и вече нямам въздух. Нещо малко почивка, презареждане с вода и се връщаме. Ще направя може би още 3-4 обиколки на парка и ще се прибирам. Сено главата ми гори в момента, толкова ми е толкова. Там си аз и едно момченце ми вика, как се казваш? Но сигурно е на 12 години. И аз казвам Виктория, много хубаво да ме имаш. Като на майка ми, приятелка. И аз викам, ти да не се учиш да сваляш момичетата. Вика, учи се и ги свалям. И обичам високи скорости. 76-та скорост, добре ли ти? Беше супер сладък. Карах около час и си викам, айде да се прибирам вече, защото бях на нейна тренировка.
И Еляса е пуснал сет. Някои от вас го знаят от моите влогове, някои от вас го знаят просто защото е тиктокър и ютубър. И той отскоро изкара курс и стана... Извинявайте, ама няма въздух. Изкара курс и се учи прохожда в диджейството или както се казва, да не ми се разсърди някой, не разбирам. И сега пусна втори сет. Ще ви оставя линк да го слушате. Обаче е много опасен, да ви кажа. Аз като карах, веднъж като паркирах на техна музика, пожурих моята кола и една друга кола. Чакайте, че видях и Вета и гаджето ви. Но веднъж така много надъхано си слушах техното и просто блъснах моята кола, т.е. жулих моята кола в една друга кола, докато паркирах в моя квартал. От тогава съм си казвала, че аз техно не слушам докато карам въобще. Или поне докато карам в града с ниска скорост. Айде вече на магистралата, нали, по иди дойди. И сега пускам си сета на Еляса. И както нямах енергия, изведнъж идва ударно някакъв прилив на енергия и беше супер яко. И сега не ми се прибира толкова много и мисля да направя още няколко обиколки. И то точно времето стана супер. Прибрах се и ме налазиха. Това е положението. Току-що осъзнах, че трябваше веднага след тренировка да се прибера и да обработвам едни продуктови снимки за един клиент. Следващите 2 часа най-вероятно ще правя това, така че по най-бързи начин влизам да се къпя. И ще се видим утре с вас, защото няма какво да ви показвам как обработвам продуктови снимки на бял фон, скучна история. Нищо друго нямам да правя, т.е. мога да правя много други неща, но трябва да свърша работата, който не помни, по нощите ще работи. Излагах ви, че няма да има включване. Вечер си правим масаж с глаша. Тази вечер си слагам лимон на киселина. Който ми е гледал видеото с Eta Pure, знае, че използвам 2 пъти в седмицата лимон на киселина. И това ми е любимия продукт. Иначе си измих лицето с ето тази пяна, която е много готина. И по принцип исках да си измия и с този гел, който е за по-дълбоко почистване, обаче избягвам да ползвам повече продукти заедно. Смисъл, не го пак го използвам, когато реших сега да ходя до туалетна, не го пак го използвам 2 пъти в седмицата. Но сега съм решила тази вечер да е лимонната киселина, тъй като утре съм на едно събитие. Сега ще ходим на премиерата на Домът на дракона, предисторията за Таргериан от Game of Thrones. Къщата Тайгериан и много се вълнувам, така че искам да изглеждам добре. Пък лимонната киселина е точно за текстурата на кожата и между другото всеки момент може да ми падне батерията на телефона. И така не мога да се концентрирам, но ще, ако ви е интересно, ще ви направя отделно видео за тези масажи, защото много помагат. Ако виждате, на мен тук ми е малко по-изразено това нещо и си правя такива масажи. И съм забелязала, аз не ги правя редовно, съм забелязала, че в дните, така, в които съм последователна, лицето ми е някакси по... как да кажа, по-изваяно и има повече естествен цвят. Просто да помага за кръвообращението. Call Eliza. Здравейте, влог. Трябва да кажа, че цял ден не снимах, защото както можете да предположите, съм обработвала снимки и както винаги закъснявам. А, ще подей, ще си ли да кажеш, защото съм стълбчета? Не, не може. Къде е тук, ме? Не. Можеш? Не можеш. Това е супер абсурдно, защото забравих си взема кетчове, по принцип избягвам да карам с стълбчета. Обаче този път така се случи и в момента не ми е болят краката, но просто беше супер неудобно да се кара. И аз отказах на финала точно. Просто видях някаква табела и предположих, че трябва да обикалям още, но както и да е. Паркирахме и мисля, че виждам сградата. Ако не бъркам, това е галерията и там. Не виждам дали я посочвам. Това е там. Има един час коктейл. Така че не сме закъсняли за първи епизод на сериала. Ей, тук сме. Сега въпросът е Барбарон или тук? Тук сме седнали за размишление и за мини пауза. Тук има ядки, но аз съм много за машината с пуканките, ей да, която е. Там има томбука, където са многото хора, както може да предположите. На мен ми се падна
розово пояще, което не знам колко е голямо, но аз мисля, че имам същото зелено. Искам? Изпратен скоро. Искам? Хора, искам да я кажа. Поселих три пъти, 27 номер и три пъти ми излезе, опитай пак. И накрая ми излезе пояс. Пояс, брат. Супер. И си взе зелен като моя, пък аз си взех розов, защото съм момиче. Пие кола. Опа. Чакаме вече. Чакаме с нетърпение. Аз много се вълнувам, като има нов сериал и си мисля, ти всяка седмица ще гледаш епизода. Да. Аз искам да изчакам да изляза всички да го видят, обаче едва ли ще се сдържа. Абсурд да успея. Принципно много искам, но едва ли ще се сдържа. Ето на всяка да ще има спойлери. Да. Нещо. Аз ще спойлвам също. Истински приятел ли е, ако не ви спойлва? И ако не е гаден. Ако знаете, нашия хумор какъв е пасивно-агресивен. Няма да се представяме, разбрахме се, че повече се познаваме. Искам само да ви благодаря от името на HBO Max, на Warner Brothers Discovery за това, че отделихте от времето си. Знам, че не е заради нас, а е заради това. И все пак направи щастлив. Другото, което направи много щастлив е, че сме само левскари. 0-0 е резултата, не се притеснявайте. Няма страшно. Време е да си кажа впечатлението от първи епизод на Думът на Дракона. Но е яко. Нямам търпение, това си говорихме с Еляса. Просто не знам как ще дочакам. Чак си мисля по един епизод. При положение, че аз по принцип обичам да седна и да си биндж-вотч на целия сезон, даже няколко сезона, никакъв проблем. Но в същото време няма да се сдържа просто и да изчакам да излязат всички серии, така че ще си гледам всяка седмица по един епизод. Знам, че примерно някои хора ми писаха на стори, че са малко разочаровани останали от финала, нали, от последния сезон на Game of Thrones. Само, че няма нищо общо, смисъл толкова обнадеждаващо започва, надявам се така да продължи целия сезон. Първи епизод беше наистина много-много завладяващ, много готин, много интересен. Няма да ви спойлвам, гледайте го. Излиза на 22-ри, аз нямам представа това видео кога ще бъде качено, тъй като чакам промокод за Etapure и от това зависи. Може би не съм ви споменала, защото ми падна батерията, но да, промокода е валиден до определен срок, който ще бъде изписан на екрана. Първи епизод излиза на 22-ри в платформата на HBO. Ще ви оставя също линк за тези, които нямат от вас регистрация. Направо ви завиждам, че ще го гледате за първи път. Има едно нещо специфично, за което не мога да ви кажа в момента, което аз много харесвам в сюжети на сериали и филми да го има. Но в някой друг влог се надявам да се сетя да ви спомена за какво става въпрос, за да не ви спойлвам. Ще си взема души, ще се подготвя за сън и между другото се надявам тази нощ да спя добре, защото с нощи се нова кошмар за първи път от супер много време, може би от години. Според мен беше, защото се опитах да спя по гръб, а по принцип аз спя на една страна, само че вече, ако сте забелязали, тук имам по-силно изразени линии. И не само от усмивки. А защото си сплесквам лицето буквално и вече е супер много се вижда. Не искам да ходя на ботокс и такива неща още. Не ми е време. За съжаление, съня и абсолютно всичко ни се отразява на тялото. Асиметрия се получава от всякакви неща. Кудъвчета на една страна повече. Ако си носите, примерно, чантата само на едното рамо. Всякакви такива неща ви се отразяват много. Аз затова имам доста асиметрия, първо, защото 4 години спях само на едната страна на лицето. Не знам дали не дъвча също само на едната страна. Със сигурност не дъвча равномерно. Въобще такива неща започнах си обръщам внимание, но примерно тези линии вече се виждат. В момента няма да ви ги показвам, защото ме много ме срам от тях и супер много ме дразнят. Сладки сънища и ще се видим утре сутрин, тъй като този влог може би и утре ще го снимам. Рано започвам да организирам следващият месец, но
Така го чувствам и много обичам, като ми даде този момент на мотивация и вдъхновение, когато супер много се вълнувам за това, което предстои. И просто сядам и си планирам и си замислям някакви неща. Може би ще напиша сценарий за 2-3 видеа, които ще гледате след този клип. Другото, това пушко, за което ви говорих, още не съм го забравила, но не знам дали ми се даде тази вечер, така че ще преценя дали ще го направя сега. Вече е доста късно, 9 часа е. Може да имам някаква по-малка вечера, честно казвам, не съм супер гладна. Въпреки че утре съм на фитнес сутринта, връщам се в фитнеса. Знам, че това съм го казвала хиляди пъти, но не знам защо имам толкова love-hate relationship с фитнеса, конкретно като спорт, като спорт няма да лъжа, не ми е най-приятното. Но мисля, че не съм му дала истински шанс, тъй като всеки път съм тренирала сама и то някакси без програма. Да, имала съм програма за кратко, но не съм имала човек, който да ме наблюдава. И днес среща, която имах, не знам дали ви разказах, май не ви разказах, но имах среща с момче, който се занимава с йога и с фитнес. Хиропрактика, като цяло много интересни неща, който ще ме коучва няколко месеца, ще ме наблюдава, ще ми следи прогреса и ще ми помага да се движа в по-добра насока. Така че затова пък много се вълнувам, тъй като някак си се намерихме двамата. Аз планирах да се насоча към точно към тези неща, да се концентрирам на тях и сякаш искам това да ми е най-големия приоритет в момента, тъй като мога да кажа, че съм изпреварила тренировките лятото и като се върнах в залата се чувствах много добре, като карах ролери се чувствах много добре и просто изпитвам нужда да се върна към спорта по-сериозно. И то не да се върна, а да се обърна към спорта по-сериозно, защото реално никога не съм гледала на него по този начин, който гледам в момента. Така че, без да ви говоря празни приказки, просто моето съдържание ще го покажа за напред. И така, сега си пиша до листа конкретно за утре. После почвам да пиша сценарии. И ще видим дали сега ще готвя или ще готвя утре сутрин. Но май по-добре тази вечер да го свърша, за да може утре да отида на фитнес и след това да имам веднага храна, като се прибера. Накрая на влога стигаме до рецептата, най-после. Представям ви плъшко с крем и зеленчуци. Като зеленчукова комбинация избрах броколи и тиквички. Към тях добавих и чесън. Плъшкото месо е от Бут и подправих всичко с черен пипер, къри, чесън и билки. Ще ни трябват и накълцани домати. Задушавате месото и зеленчуците на тиган. Аз обичам да го правя по-отделно, за да мога да следя много стриктно кога месото е готово, тъй като обичам да е много крехко. Зеленчуците ги добавям след това в абсолютно същата мазнинка, която е останала от месото. Те стават малко по-бавно, поне и за моя вкус. Добавям още подправки в някакъв момент и накрая добавям и накълцаните домати. Разбърквам хубаво, добавям и готовото месо и най-накрая остава кремът или топеното сирене. В случая аз използвах това на Deep Freeze с мента и много ми хареса. Разбърквате всичко и сте готови. Благодаря ви, че останахте до края на този влог. Ще се видим съвсем скоро. 10-10.